тук е YouTube. Здравейте! От много време всички искат да направя рунтур, но по една или друга причина не съм правил и тъй като скоро, съвсем скоро ще се местя, реших да ви покажа новото място, където ще бъда, като може да го приемете като рунтур или рунтур на бъдещото място, не знам. Това е коридора, от тук започваме. Тук имаме, не знам колко е интересно, малко Silent Hills-ко, някакво помещение за пране и така нататък. Тук имате просто един... What the fuck? Човек, що не чукаш, бе, човек? Какво правиш, бе? А, бе, ако правиш тук, бе? Някъм! А, как? Еми, как? Как влезна, бе? Как? През прозореца ли си? Е, тук през прозореца, млад човек, какъм са? А, човек, махи са тук, бе! Аре, чакай, бе! Ама, хе! Чакай, са! Аре, изчезвай, човек, what the fucking shit, искам да снимам клип, де... What the fuck? Така ли, след като изгоних неканения гост, ще отидем към кух. Ай, какво правиш, бе? Е, човек, нямам кексче, бе. А как ще видиш кексче, бе? Не знаеш колко е вкусно. Еми, не знам. Не съм го питал още. Как влезна, бе? Имам ключ. Абе, изчезвай. Ще се стрелям. Не се шукам. Изчезвай от тук. Махам се. Може да се взема кексчето. Никакво кексче няма да вземаш. What the fuck? Откъде идва това, бе? Изяде ми кекчето. What the fuck? Да не е в хладилника. Не, хладилника е пълен с манджа. Ей... Да, сесо. Имаме хладилник, който е от предята с вдя. Имаме плочки с цвят на ментичка. What the fuck, хладилника с... Хладилника тропа, викам да не е вътре. И да, имаме кухня. Кухня, имаме микроволнова с пуканки отгоре. Може би ще правим влог, в който ядем пуканки. Тук имаме тераса, но не искате да гледате терасата най-вероятно. Все още съм. Все още ме е съмнително. Така че нека видим другите стаи. Тук е спалнята на брат ми, където... Оу, фак! Добре, там няма да влизаме, но тук е моята стая, която най-вероятно ще е бъдещото. What the fuck? Вера! Чакай, какво? Какво? Ай, човек, ари моля да са малко по-тихо, пробвам се да спа, бе. Ай, ти сериозно да се откри влизаш? Да, ари, ключ ли имаш? Малко да пуска. Ключ ли имаш? Да. Тук ще седиш. Това е краят. Ще убиваме, човек. What the... Не. Fuck! What the fuck? Къде отиде, бе? Изчезна. Напълно го няма. What the fuck? Искам да ви покажа и другите стаи. Където... Има интересни неща, бих казал. Като тук е... Е, не е човек. Знаеш ли между другото, че ако до 5 дни не си платиш интернета, ще го спрат? Чик, не. Не знам откъде влизаш обаче. Сериозно, кой искаш? Искам просто да съм в клипа, човек. Молят са. Добре, готово в клипа си, айде. Щастлив ли си вече? Щастлив съм, да. Ама интернет. Интернета ще го платим, няма как да кача клипчето нещо. А, супер. Чакай само, мога да се светна още лампа, ако искаш. Идеално. Какво ще кажеш за мястото, ти го гледа на всяка? Много ми хареса, да. Аз мисля, че е много хубаво. Мисля, че посетих почти всички места. Всеки гардероб ли си бил? Е, почти. Бях тук. Бях на всяка. А в дивана? Все още не. Значи да, пече. Това е новото място, където ще бъда. Няма да съм сам тук, не знам кога ще дойда официално тук, но уна стая ще бъде новото студио, което се надявам да стане много по-секси. Времето тук е на гости, с него влогваме. Зависи за колко. Да, ако случайно ви е харесало нашето изпълнение, можете да се абонирате и за него е така отгоре. И да, също може да наследвате в Instagram. Долу ще има линкове в пиннатия коментар, тъй като там качваме доста подобно. Пъпоти. Какво правите ли тук, бе? Кво? И ти бък откъде иде? И ти ли искаш да си в клипа? Ма аз съм в клипа. Ами вече да, тук постоянно като полтъргащи се появяват хора. Съсно не знам какво да кажа. Само брат ми остана, но слабо го не го няма. Вера? Какво правиш? Оп.
Упси. Знам, че този клип беше супер кратък, но се надявам да ви е харесал, поне според мен беше забавен. И да, скоро пък може ние случайно да почнем с Габинка да се появяваме при Вената, когато той снима някакъв клип. Не знам. Ако ви харесва идеята, може да оставите един коментар и един лайк, за да има повече такива шантави мини влог клипове с Вената или пък други хора от Пакта или с Габинка. Така че да, ние в момента ще скитаме най-вероятно из Пловдив, ще снимаме на различни неща, ще ги качваме в инстаграмите. И да, това беше всичко за този клип. Ако ви е харесал, кажете какво мислите за него и пръснете един лайк. Иначе Габинка ще ви убие.